Здравейте! Аз съм вашият кандидат за общински съветник. Гласувайте и ме подкрепете. Аз ще работя за вас. За синя София, за зелена София, за чиста София, за уредена София, за прекрасна София, за любимата ни София, за нашата София, за вашата София, за всичките. Това е някакъв кошмар. Ало! Ало? Маквера, искам да разбера дали въобще имам някакъв шанс да бъда избрана. Разбира се, бе, сега ще фърлим тук картите, камъните, ядките, уиското няма да фърляме. Ще ти кажа всичко, ще ти кажа. Добре. Ако може всичко на куп. Добре, да на куп. На куп, колко да е на куп. На! Виждам. Какво виждаш? Моля те, кажи ми какво виждаш. Печелиш. Но трябва да имаш мустаци, шкембе и да си мъж. Това е тайната, бе, майка момиче. Това е тайната. Стига глупости, това са остарели клишета. Никой не вярва на подобни обещания. Аз ще работя за вас наистина. Можете да гласувате за мен с номер 89 и преференция 108. Повече информация ще намерите под видеото. Хем не слуша, хем не плаща. Тя готова за политик, бе. Винаги имам време за вас. Купуването и продаването на гласове е престъпление.